За всички, които са тук, има организирано възпоминание и при паметната плоча долу при Римския мост. Всички, които желаят, може да отидем до Римския мост. И ще. Да. Добре, здравей. Чекай малко. Добре, добре. Добре, добре. Много сме дали, че ние сме от София. Айде, момиче. Да, да се подиваме. Дългите отзади. Я го и широската деса и. Дай да го дигнем.